в емисията ще видите. Слави Трифонов се прибира на сухо. ГЕРБ внесоха законопроект за мажоритарния вот. Узбекът терорист от Истанбул ще получи поне 1555 години затвор. Четвъртокласниците на външно оценяване. Добър вечер! Вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Светла Факирчева. Досегашният евродепутат от ГЕРБ Мария Габриел е номинирана официално днес от българското правителство за еврокомисар. Това съобщи след заседанието вицепремиерът Екатерина Захариева. Габриел ще поеме поста овакантен, след като предишният български еврокомисар Кристалина Георгиева подаде оставка, за да поеме висок пост в Световната банка. Решението за номинацията на Мария Габриел за еврокомисар с ресор дигитализация било взето в телефонен разговор миналата седмица между Бойко Борисов и председателят на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер. Засилени мерки за сигурност и реорганизация на движението ще бъдат предприети на 24 май заради празничното шествие, посветено на Деня на славянската писменост и култура и абитуренските балове, които тази година са в един и същи ден. Общо 2004 са абитурентите на Бургас тази година, а над 7000 ще са участниците в шествието, посветено на празника на нашата писменост и култура. Хиляди млади хора ще се движат по улиците на Бургас, стана ясно на пресконференция, в която участваха кметът Димитър Николов, заместник кметът Йорданка Ананиева, представители на КАТ, ОД на МВР, инспекторат по образованието и УКОРС. За безопасността на участниците в шествието и абитуриентите на 24 май ще бъдат въведени реорганизация и ограничения в движението на МПС. Ще бъде въведена временна организация на движението с цел да се позволи шествието в този празник да премине нормално и да се позволи на участниците в пътното движение да преминават нормално през този район на града. Тази година всички абитуриентски балове ще бъдат само на 24 май, като точките, от които ще тръгнат абитуриентите, са 4 – площад Тройката, Пантеона и Морската градина. Ще разчитаме както на трасето Бургас-Слънчев бряг да бъде под непрекъснато наблюдение на органите на МВР, така и по отношение на връщането обратно към Бургас в следващите дни. Предупреждаваме останалите водачи, които ще използват това трасе и двата маршрута през Поморие, през Каблешко, че ще има много сериозно присъствие на пътна полиция. Ще бъде следен контрола на скоростта, както и правилата за движение, с цел превенция и недопускане на тежки ПТП-та. Празничното шествие започва в 10.30 часа и ще премине по улиците Александровска и Богориди, за да завърши в Морската градина. В него ще участват 5384 ученици от 38 бургаски училища и 1315 деца от 27 детски градини, народни представители, общински съветници, културни дейци и граждани. По тази причина денонощно засилени ще останат мерките за сигурност в града, както и присъствието на пътна полиция по пътищата в областта. В Бургас започна кампанията за сигурност на децата в интернет. Кой е срещу мен в мрежата? Тя се организира съвместно от РН Медиа Груп, Община Бургас и местната комисия за борба срещу противообществените прояви на малолетни и непълнолетни. В тази годишната инициатива са включени училищата епископ Константин Преславски, Димчо Дебелянов и Антон Страшимиров. През последните години все повече деца стават жертви в социалната мрежа. Много често тези престъпления обаче остават скрити, тъй като децата се страхуват да споделят със своите родители. Именно чрез кампанията «Кой е срещу мен в мрежата» се цели опитни специалисти да помогнат на децата да преодолеят тази бариера.
Безкрайно важно е от гледна точка на това, че подрастващите вярват повече на хора, които са извън учебничната среда, хора, които са специалисти, които могат от тяхния директен опит да споделят и да ги напътят по начин, по който не биха го направили нито родителите, нито педагозите, с цялото ми уважение към тях. Истината е, че децата намират по-голям респект и авторитет у непознати хора, които говорят по проблема сърцето, действително с огромна опитност и споделят реални истории от реалния живот. Тогава става ясно, че те не са анонимни, а че могат да бъдат в ролята на жертви и че имат правото да говорят, да потърсят съдействие, било от полиция, било от училищна среда, така че мрежата от проблеми, която ги е затрупала, да бъде разкъсана и те в крайна сметка да се почувстват свободни. В първия ден от кампанията топ експерти обясниха на децата от трите бургаски училища какви опасности ги дебнат в мрежата. Учениците получиха ценни съвети как да реагират и към кого да се обърнат, ако станат обект на агресия, неприлични предложения, изнудване в социалните мрежи или чатове. Просто да внимават какво постват в интернет. Всичко, което се качи там, остава там и се използва от хора, които, за съжаление, не искате да виждат тази информация. Кампанията за сигурност на децата в интернет «Кой е срещу мен в мрежата» се организира за трета поредна година. Тя е изключително полезна, тъй като съвременните деца имат измамно усещане за сигурност при боравенето с новите технологии. Мисля, че са изключително важни първо такива беседи, защото наистина сигурността в интернет е на дневен ред. Децата не могат да се ориентират колко достоверно всичко, което виждат и чуват там. Кой седи срещу тях в мрежата, това, което е и мотото на кампанията. И мисля, че по този начин те добиват представа какво се случва в действителност, да бъдат внимателни, да бъдат предпазливи. И това са добрите примери, с които ние можем да ги научим всъщност. Кампанията «Кой е срещу мен в мрежата 2017 започна с грандиозен успех сред учениците и в трите училища. Освен че имаха възможност да изслушат съветите на лекторите, те самите участваха активно в беседите. Аз разбрах, че онлайн профилите не са толкова защитени, за колкото ги смятаме, и че дори да си мислим, че те са запазени и има сигурност в тях, те далеч не е така това. Тази информация е много полезна за нас, особено за децата, и че трябва да слушаме родителите си, когато трябва, за да може да се предпазваме от измамници във Фейсбук. Дори когато някой не знае името, може да ни навреди, че трябва да внимаваме какво пускаме в интернет, във Фейсбук, защото дори една снимка може да покаже какво имаш в твоя дом. И не е хубаво да пускаш информация във Фейсбук, в Инстаграм, в Снапчат. Разбрах, че в интернет е много опасно и могат да те отвлекат по всяко време. И това. Ще бъдеш ли по-предпазлив? Да. Кампанията продължава и утре в спортна зала «Младост» от 13 часа с практическият модул. В него участниците от трите бургаски училища ще се изправят едни срещу други в спортна надпревара. Водещи на събитието са екипът Adventure Team от Асеновград на чел с Георги Деведжиев. Те ще покажат на учениците как да бъдат отбор и ще им докажат, че е възможно да си прекарат времето в спорт, а не пред таблета или телефона. Програмата за въвеждане на видеонаблюдение в детските градини и ясли на община Бургас върви с бързи темпове. До момента изцяло има инсталирано видеонаблюдение в общо 6 детски заведения в града и те вече спомогнаха за разрешаването на някои конфликти и инциденти, съобщи кметът Димитър Николов. Кметът на Бургас съобщи още, че вече е преодоляна съпротивата от страна на персонала в самите заведения и на повечето места те вече са убедени, че поставените видеокамери ще са от полза. Има подкрепа и от родителите. До момента, първите 2 месеца, сме изградили цяло видеонаблюдение на 6 детски градини. Аз имах честа да посетя едната и съм доволен от това какво се случва там. На всички детски градини, които са изградени в видеонаблюдение, са под непрекъснат 24-часов контрол. Всички помещения се контролират, с изключение на помещенията на санитарните възли, баните, туалетните. До края на тази година всички детски градини и ясли на територията на Бургас ще имат цялостно изградено видеонаблюдение.
Близо 64 000 четвъртокласници се явиха днес на национално външно оценяване по български език и литература. Изпитът започна в 10 часа и продължителността му бе един учебен час. За първи път тази година резултатите по всеки от предметите ще се измерват в точки, а не в оценки. За децата с специални образователни потребности тестът е два учебни часа. В петък ще бъде второто външно оценяване по математика, в понеделник и вторник ще са тестовете по човек и природа и човекът и обществото. За първи път тази година резултатите по всеки от предметите ще се измерват в точки, а не в оценки и ще се вписват в удостоверението за завършен четвърти клас. Има още една новост. С резултата от изпита по математика ще може да се кандидатства в профилираните гимназии. Тежестта на тези точки в балообразуването ще се определя от педагогическия съвет на конкретното училище. Целта на националните външни оценявания е да измерят индивидуалните постижения на учениците по различните предмети, но най-вече да се осъществи наблюдение на образователния процес на различни равнища. Община Бургас и Регионална здравна инспекция в Бургас изискаха от болничните заведения в града да изготвят ежемесечна справка с информация за дежурствата на лекарите в най-търсените специалности. Това съобщават от Община Бургас. Целта е всички граждани, пациенти и техните семейства да знаят къде да търсят необходимата им специфична помощ и да не губят ценно време в придвижване от едно до друго място. Не всяка болница разполага с еднакъв потенциал в най-търсените специалности – ортопедия, травматология, педиатрия и хирургия. Много от тях са профилирани, затова е добре гражданинът да знае на къде да се насочи. Община Бургас съветва своите жители и гости да следят справката и графиците за дежурства, които се изготвят така, че да няма необгрижени пациенти, включително нощем и през почивни и празнични дни. Полезната информация се публикува ежемесечно в сайта www.burgas.bg, раздел Здравеопазване, подраздел Здравен каталог. След 7 дни протести пред парламента, шоуменът Слави Трифонов най-после може да се прибере на сухо. ГЕРБ внесе в парламента законопроект за въвеждането на мажоритарен вот при избора на депутати. По този начин управляващите спазиха ангажимента си да превърнат резултата от референдума за промяна в изборните правила в конкретни законови текстове. От ГЕРБ посочват, че са съобразили законопроекта на 100% с волята на гражданите, как искат да гласуват. Развили сме уредбата на пълен мажоритарен избор в два тура с абсолютно мнозинство. Предложили сме разделението на територията на страната на 241 едномандатни района, във всеки един от които да се проведе мажоритарен избор в два тура в пълно мнозинство, обясни Даниил Кирилов от ГЕРБ, който внася законопроекта. За чужбина ще има активна регистрация, която да дава точната картина на активните български избиратели извън страната. Под думите му, законопроектът предвижда и въвеждане на субсидия от само 1 лев за партиите. Прокуратурата в Истанбул поиска 40 утежнени доживотни присъди и най-малко 1555 години затвор за Абдул Кадир Масхарипо, узбекът, който отне живота на 39 души, празнуващи настъпването на нова година в популярния клуб Рейна. Обвинителният акт е с обем от 90 страници срещу члена на близкоисточната радикална групировка Ислямска държава и бе изпратен на наказателния съд в Истанбул във вторник, 9 май. В допълнение към искането за 40 присъди за доживотен затвор, прокурорът настоява за общо 2397 години лишаване от свобода. Около 57 за подозрени, 56 от които вече са арестувани, също са включени в обвинителния акт, подготвен от Главната прокуратура в Истанбул. В делото срещу атаката има 121 жалбоподатели, включително менеджерът на нощния клуб. Масхарипов бе заловен на 16 януари след мащабна операция на турската полиция. Той бе арестуван заедно с други заподозрени, сред които мъж от киргизски произход и три жени. Фентъзи романът «Принцеса Дея» и «Феята Олеле» ще бъде представен в книжарница Хеликон
на 12 май от 17 часа и 30 минути. Авторката на книгата Елена Гогова разказа в сутрешния блок на канал 0, че е започнала да пише приказка за малката си дъщеря, без да подозира докъде ще я отведе въображението й. А въображението й я отвежда в неподозирани светове на герои и послания, които надхвърлят започнатото. Според авторката, фентъзи е свят на хаос, магии и невероятни герои. Но посланията на тази литература отново ни насочва към най-общо човешките ценности, като любовта, борбата между доброто и злото. Темата за семейството, за човешките добродетели. Как винаги все пак трябва да държим на семейството, на добродетелите, на това, че в края на книгата, така, пак ще се издам малко, в крайна сметка магиосникът бива амнистиран, магиосника Стик, да, което е препратка така към, че трябва все пак да подхождаме към добро. Не трябва да сме зли и да таим омраза в себе си. Оказва се обаче, че дори и добрите и лошите във фентъзи жанра не са обикновени и често не знаем към кои да ги отнесем, като един от главните герои, например, който е добродушен пълничък готвач, но му омръзва да е добър и решава да стане зълмагьосник. Но поради някои обстоятелства в неговия живот, той решава да премине към тъмната страна и започва да се занимава с магия. Обаче дълбоко в себе си той е добър човек и му се получават неловки ситуации. Магиите му не винаги са успешни. И стават смешни. И стават смешни, да. За лошия герой в книгата пък, магиосника Стик, става ясно на финала, че той е станал такъв, защото като малък му е било отнето правото да бъде такъв, какъвто е мечтал, а именно готвач. Затова и в романа не се наказват лошите, но пък има истински хепи-енд, който е задължителен. Останалото го откриваме сами. Така се разделяме. Приятна и спокойна вечер с програмата на канал 0.